Казвам се Йордан Тодоров Живков. На 75 навършени години съм. Значи някъде на 69 години започнаха да ме болят колената. Имах доста силни болки в колената. Получавах скърцане в колената и болки при ходенето. Споделях с моите тук близки, с моите съседи и казвах даже, ако искате да чуете как ми скърцат колената. Веднъж видях рекламата на Хеликс по телевизията и реших да си закупя този препарат. В момента, от една година, ако искате, мога да ви продемонстрирам как тичам. Нямам болки в колената, нямам скърцане. Ако искате, слагайте слушалки, слушайте, но няма скърцане в колената. Строихме къща в Бистрица и болките в колената бяха толкова голями, че трябваше от 15 минути да сядам да почивам. Обаче след като вече сега миналата година правихме страшен ремонт, аз вече въобще не съм почивал, аз и сега не сядам вече. Цял ден те, моите съквартиранти, тук моите съседи знаят, че аз цял ден бръмча и София. Мога да препоръчам Хеликс на всички, които имат болки в колената. Аз смятам, че с Хеликс винаги ще се почувства добре. Винаги ще се почувства добре с Хеликс. Това ви го гарантирам. Препоръчвам Хеликса да го ползват хората, да могат да почувстват подобрение, защото аз съм почувствал ефекта, а и моите близки почувстваха ефекта на Хеликса. А сега имам заявки. Сега имам заявки от моя леля на 90 години и аз съм и обещал, че ще изпратя 2-3 опаковки да си ги изпие. Моето кредо. Това е моето кредо. Аз съм Теменуга Джамбова, лекар-пенсионер. Имам коксартроза и болки в малките ставички на пръстите. Опитвах противовъзпалителна терапия, там всичко, което облекчава, но като започнах Хеликс оригинал, действително съм доволна. След един месец започувствах облекчението. И просто чувстваш, че забравиш за болките, действително. Много пъти по телевизията го гледам. Го опитахме сега, но действително просто смазва ставите. Викам, смазва ли ви, какво прави там? Обаче има ефект, това е. Използвам продукта Хеликс оригинал вече повече от година. Един път за 10 дни спирах, втори път за 10 дни спирах. Реших да си го започна пак, защото нещо малко ме пристрака ставата. Алантоина, това е основната съставка и тя е най-важната и тя е действащата фактически. И това е един много хубав бълтък. Явно, че рекламата, която по телевизията гледаме, действително, че не е така пуста реклама. Почива на реални изследвания, на реални резултати. Препоръчвала съм го на близки, дори на пациенти. Между другото, една колежка стоматоложка. И тя е моя възраст и тя е доволна. Ставните проблеми и чувството на дискомфорт в ставите влошават качеството ни на живот. Подобно на Теменуга Джамбова и Йордан Живков, милиони хора водят тази битка всеки ден. Те страдат от дискомфорт в ставите, подуване и изкованост и не могат да намерят ефективно решение на проблема, което да ги облекчи и да подобри подвижността им. Животът на хората с ставни проблеми е труден. Справенето с тях може да се окаже доста скъпо, а лекарствата могат да имат странични ефекти. Затова много хора търсят алтернативи за справяне с проблема. Чувството на дискомфорт в ставите им намалява благодарение на удивително откритие с натурални съставки. Хеликс оригинал. Изпитвате ежедневен дискомфорт в ставите? Това ви пречи да живеете нормално. Кажете стоп на проблемите в ставите по природен начин с хранителната добавка Хеликс оригинал, протеин от охлюви. Охлювите са единствените животни в света, които могат да изградят наново черупката си благодарение на алантоина, протеин, който регенерира и възстановява клетките. Затова Хеликс оригинал създаде концентрирана формула в формата на капсула, която бързо подава алантоин на ставите и има подхранващ ставите ефект. Чувството на дискомфорт в ставите ще започне да намалява. И така ставата връща еластичността, гъвкавостта и подвижността си. Хеликс оригинал съдържа естествен екстракт от босвелия, който спомага за поддържане на ставния комфорт и екстракт от корен на куркума, помагащ за облекчаване на възпалителната болка и болката в мускулите и ставите. Хеликс оригинал облекчава ставите отвътре и може да ви помогне за намаляване на дискомфорта по естествен начин, благодарение на натуралния си състав. Ексклузивната формула е регистрирана в Европа и се базира на алантоин.
уникален протеин от охлюви, който спомага за ефективното облекчаване на дискомфорта и забавяне на стареенето. Този продукт е натурален и силно го препоръчвам. Имам въпрос, който може би и много наши зрители си задават. Защо е нужно да синтезирате протеина под форма на капсула? Отличен въпрос. Много трудно би било човек да се храни с охлюви. Затова учените зад Helix Original намериха начин да синтезират техния подхранващ протеин под форма на капсула, която се приема лесно, може да се носи навсякъде и да се консумира по всяко време. Ексклузивната формула на Helix Original регенерира увредените стави и може да спомогне за намаляване на подуването. Охлювният алантоин е богат на витамините А, С и Е, които намаляват стареенето, оксидацията и разграждането на хрущяла, но също така пречистват ставите. Helix Original съдържа и други съществени вещества, като колаген, еластин и хиалуронова киселина, които действат като естествена смазка на ставите. Екстрактът от босфелия в Helix Original спомага за поддържане на ставния комфорт. Екстрактът от корена куркума, съдържащ се в Helix Original, помага за облекчаване на възпалителната болка и болка в мускулите и ставите. Helix Original – натурална хранителна добавка под формата на капсули за справяне с ставни проблеми и дискомфорт в стави. Ще получите дозата за едномесечен прием на достъпната цена от 39,90. Правилно чухте! Натурални ефективни капсули за цял месец, само за 39,90. Спрете да живеете с дискомфорт в ставите и започнете да се радвате на живота още сега с Helix Original. Само сега имате възможността да поръчате втори брой на половин цена – 19,90. Спестете 20 лева незабавно! Купете капсули Helix и от нашите магазини в град София на булевард Васил Левски 67 и булевард Христо Ботев 21 и в град Пловдив на улица Христо Гаданов 19. Всеки заслужава да води нормален и свободен начин на живот, нали? Подарете си го и вие с изключително достъпния Helix – натурално средство, което може да се окаже вашето решение срещу проблемите в ставите. Членовете на Gold Star Club получават специални отстъпки. Още едно изключително предложение за вашето здраве и благополучие от TV Boutique.